Здравейте! Днес ще говорим за убежденията и вярванията. Кои са вярванията? Вярванията са тези определени идеи, които имаме за конкретна тема. Благодарение на вярванията можем да видим светът като добър или като лош. Благодарение на вярванията можем да обичаме или да мразим другите. Благодарение на вярванията можем да бъдем силни или слаби личности. Вярванията са като филтри, които ще засенчат възприятието, за да бъдем обективни, силни и с високо самочувствие. Вярванията ни пречат за да бъдем себе си и ни принуждават да живеем с очаквания. Мога да съм с убеждението, че бракът е завинаги. Възможно да ми е било втълпено от религиозното ми семейство, че трябва да напусна дома си, облечена в бяло. Съпругът ми трябва да е по-възрастен и да има по-високо икономическо ниво от мен. Че трябва да съм послушна, че трябва да имам деца през първата година на брака си, че съпругът ми трябва да ме поддържа и че трябва да се отдам изцяло на семейството си, без да се оплаквам и да го напускам. Осъзнаваме колко много вярвания работят заедно и всички тези малки вярвания ни служат, за да ни защитят от другите. Мислим, че нашите приятели трябва да имат нашите вярвания, за да може обществото да е добре. Ето още един пример. Аз мога да имам убеждението, че за да успея в живота си, трябва да бъда като баща си или като майка си. Че трябва да уча в чужбина, защото семейството ми отвърля националните училища. Може би да са ми казвали от детството, че трябва да владея няколко езика, защото ако говоря само български, ще бъда като всички останали. Че трябва да пътувам и постоянно да се образовам, че трябва да общувам само с хора, които ще са полезни за бизнеса ми. Че трябва да ми е трудно, че трябва да си търся красива съпруга, за да се перча пред останалите. Че трябва да имам автомобила на годината, че трябва да използвам само маркови дрехи и че преди да навърша 40 трябва да съм богат и преуспяващ. Вярвания, които определят нашата личност, нашата култура, нашата вяра и нашият характер. Така че с течение на времето трудно да ги напуснем и те се превръщат в бреме. Въз основа на нашите вярвания ние започваме да съдим и критикуваме другите, защото в общи линии вярваме, че нашите вярвания са правилните. Вярвания, които напълно изкривяват реалността ни. Ние ставаме роби и се отдалечаваме от нашата същност. Можем да вярваме, че животът е страдание, а можем да вярваме, че животът е най-голямото чудо. Можем да мислим, че сме красиви и интелигентни, а можем да си мислим, че сме грозни и глупави. Можем да вярваме, че нашата религия е единствената истина, а можем да вярваме, че религията е само манипулация. Можем да вярваме, че ще имаме всичко, което си пожелаем, или можем да вярваме, че никога няма да постигнем нищо. Единствената грешка, която правим с течение на годините е, че не променяме нашите вярвания. Напротив, ние се стремим да ги предадем на нашите деца и внуци. Вашите убеждения могат да ви освободят или да ви ограничат и това е само ваше решение. Имате достатъчно интелект, за да погледнете във вашите вярвания и да свърлите всичко тези, които не са ви оставили нищо добро в живота ви. Проверете вашите вярвания за семейството, религията, смъртта, професионалният ви живот, любов и запазете, които са полезни за вас. Изхвърлете веднъж завинаги всички тези вярвания, че боли, че ви карат да правите неща, които не искате, че сте болни или че хората ви нараняват. Консултацията по биодекодиране с мен ще ви помогна да намерите всички тези вярвания, които се превръщат в пречки и не ви позволява да напреднете, да се подобрите или излекувате. Това беше обяснението ми за убежденията и вярванията. Благодаря ви за вниманието. Величка Маринова, терапевт по бионевроемоция и биодекодиране.